работилница за граждански инициативи. Как така? Така ли? А ти си от по-близката страна. А ти искаш да си до сърцето. Не можахме да срещнахме се и сега трябва да ни записваш заедно. Добре, аз сега не мога да разбера, не мога точно да си спомня. Това беше, когато мислехме името на работилницата, в банке бяхам. Как да не беше? Горда баня. Не, Павел баня. Не беше ли? Или Сел баня. Не, не, горна баня беше, спомням си го това. Работилницата е доста по-млада от Георги Богданов. Да, така е. Защото аз измислих името. Казвам се Красимира Величкова. Форга и за мен беше люлката в гражданския сектор. В работилницата съм била от координатор до... А накрая вече бях и грант менеджер, т.е. занимава се с грантовете, които работилницата даваше на гражданските организации. Цялата йерархия съм изминала. Аз съм Георги Генчев и връзката ми с Върги е много отдавна. Това са първите години всъщност след създаването на организацията, така че съм свидетел на това как тя се развиваше в началото и през какво мина, и през какво мислене, и през какво планиране преминахме заедно с колегите. Казвам се Теодора Бакарджиева и в момента съм част от екипа на Български дарителски форум. Това, което ме свързва с Фондация Работилница за граждански инициативи е едно солидно познанство от повече от 15 години. Преди толкова много време бях част от екипа на Работилницата. Казвам се Георги Богданов, изпълнителен директор съм на Националната мрежа за децата, но... Познавам ФРГИ или Фондацията Работилница за граждански инициативи още преди да се роди. Бях част от една програма, която се казва Charity Know-how, и след като направихме тази програма Charity Know-how, си казахме, че трябва да направим една организация, която наистина да прави тези обучения, да прави това развитие и помощ за различни общности. И така се роди идеята да бъде Фондация Работилница за граждански инициативи. Аз съм Юрий Вълковски, бях менеджер финансирания или грантс менеджер в работилницата. Това беше изключителен период за мен в професионалното ми отношение. Професионално отношение, защото научих страшно много. И това, което ми е много важно да кажа, е, че работилницата е страхотна школа, но тя е страхотна школа, защото това е организация, която постоянно се развива, постоянно иновира, постоянно пробва нови неща. Работилницата със сигурност се променя устойчиво. Екипа се разширява. Ами тя порасна, да, за тези години работилницата порасна. В първите години си спомням как обикаляхме страната, правихме обучения, имаше така огромен ентусиазъм. С времето работилницата и се институционализира като най-голямата и стабилна донорска организация, която освен че дава финансиране, в много сериозна степен участва в всичките разговори, дискусии, инициативи и кампании за подобряване на условията в сектора. Тогава работилницата работеше с много малки организации и с много малки граждански групи в различни населени места. Като целта беше наистина да се развие гражданска активност, да се решават конкретни проблеми. Лека по лека и доста логично дойде и този стремеж да се насърчи професионализацията на гражданските организации. Ами от една обучителна програма, в която обучаваше общности и много малки организации, се разви в степен, в която наистина в момента управлява много по-големи програми, много по-големи проекти, които помагат на много-много други хора. Програми като Знание, успех, промяна, с които започна работилницата, програми като Живо наследство, това са програми, които не просто повлияха много на средата, но и помогнаха да се тестват нови модели. Нали, цялата идея за capacity building, цялата идея за работа на местно ниво, за community development по един цялостен начин.
Много се надявам и наистина вярвам в това, че Фондация Работилница за граждански инициативи успя да направи средата за неправителствените организации малко по-добра. Тя е един от стожерите на сектора. В България има много малко неправителствени организации, които могат да бъдат истински партньори на бизнеса. Те се броят на пръсти. И Илиана е човек, който успя още преди повече от 10-15 години да започне такъв тип партньорство. Да, много е важно, защото гражданския сектор има нужда от организации, които застават зад него не само с финансиране, а с партньорство, идеи и мрежи. ФРГИ е една много смела организация. Тя експериментира много. Тя развива различни програми, различни посоки на работа, различни подходи на работа, което сигурен съм натоварва много колегите, но според мен има смисъл. Какво е това? Истината, че не знам. Това са купчета. Аз веднага, моите асоциации, тя и това, което разказвам, и това са различните посоки. И ти можеш да поемеш във всяка посока и всяка посока има смисъл да поемеш. За съжаление, не помня вече много добре, но моето разбиране и интерпретация е за подреждане на пъзел, детска игра, развитие и посока нагоре. Идеята беше да бъде хем като нещо забавно, което човек може да пренарежда, така че да стигне до стабилна основа в посоката, в която той вярва. А работилницата работи и насам, и натам, и надолу, и страни. А пък това купче е малко така, защото просто не се побира в рамките на една работилница. Една работилница трябва да има и малко криви неща. Затова според мен това е малко така. На камерата говори. А? На камерата ли говори? Пожелавам да стане още по-голяма организация, да има още по-голямо влияние върху гражданските организации. Пожелавам още повече сили, още повече енергия, но и много достойни наследници. Имам искреното пожелание към тях да продължат да бъдат смели, да експериментират и да продължават да вярват в силата на гражданския сектор. Със същата тази енергия и със същата тази способност да се преоткрива. Вдъхновение, смелост и радост от всичко това, което правят.